Никой не ти каза колко всъщност е трудно да стигнеш в Мачу Пикчу, така че изгледай това видео, за да разбереш как. Първо трябваше да вземем бус от град Куско до Олата и Тамбо, за да си хванем влака Инка Рейл. Бусът отне около час и половина, а до следващата ни спирка Агос Калиенте с влакът отне още час и половина. Искам да ви кажа, че това е един от най-заречните влакове, на които съм бил, който открива зашеметяващи гледки. След 3 часа път и малко дъжд, трябваше да хванем още един автобус за 30 минути, който най-накрая да ни закара до входа на Мачу Пикчу. Въпреки толкова много пъти смяната на толкова транспорт, Мачу Пикчу ми взедаха. Наистина всеки един истински пътешественик трябва да посети това място. След това трябваше да направя цялото това упражнение, но наобратно. А може ли да познаете колко ми излезе за да посетя Мачу Пикчу? Ами ще ви кажа. 300 евро. А аз избрах вместо да се лутам, направо да резервирам организирана екскурзия с личен гайд чрез платформата на Get Your Guide. Това ми спести страшно много време и тревоги как и кога ще стигна там. А за да ви излезе още по-изгодно, може да използвате моя код за минус 5% отстъпка на всякакви